Здравейте, приятели, и добре дошли отново в нашия канал. Днес с тази ювка, която вече съм сложила в тавичката, ще направя много вкусна млечна баница. За целта първо слагам ювката във фурната за няколко минути, колкото да хване лек тен, а междувременно аз си взимам подходяща купа за разбъркване и в нея чуквам 6 яйца, разбърквам ги, след което към тях добавям една пълна чаяна чаша захар и 2 пакетчета ванилия, която ванилия да засили аромата на самата млечна баница. И така разбъркам хубаво, за да може захарта да се разтопи в яйцата и да се получи хубава еднородна смес, след което към тази смес започвам да добавям прясното мляко на порции. Добавям, разбърквам, добавям, разбърквам и така, докато яйцата поемат цялото количество прясно мляко, което е 1 литър. Сега вече ювката е хванала лек тен. Ще изложа отгоре малко мазнинка, в случая краве масло, няколко резенчета. Ако нямате масло, може да замените с олио. Сместа разбъркам с черпака, за да съм сигурна, че на дъното няма никакви отаявания и започвам да изсипвам върху ювката, докато цялата смес отиде в тавичката. И така, вече е време за печене. На 180 градуса в предварително загрята фурна за около 40 минути, докато се получи ето тази прекрасна млечна баница. Сега ще я разрежа, за да ви покажа как изглежда и отвътре. Ето, може да видите. И така, благодаря ви, че бяхме заедно. Не забравяйте да се абонирате за канала ни и до нови срещи, приятели!